Новият Suzuki Vitara е вече тук. Още по-технологичен и подготвен за приключения. Създаден да бъде главният герой. Оборудван с надежно 4x4 All Grip Select, за да избирате лесно най-подходящия режим според условията, в които шофирате. С модерно хибридно задвижване за нисък разход и емисии. С много богато стандартно оборудване, още от първо ниво, за да не правите компромис с комфорта. И с множество системи за безопасност и асистенция, които ви помагат да контролирате всяка ситуация. Suzuki Vitara. Сега с специални отстъпки до 8000 лева за автомобили на склад. На цени от 43 900 лева с включен цвят металик. Новият Suzuki Vitara. Ready for action!